Добре дошли в новия влог. Днес е рожден ден на Гавчето. Бърне и гъръл, къде си? Ето те. Злачката Миши, чакай да видим как ти. Оп. Чакаме на границата да минем Турция. Плана беше да отидем в Истанбул, да видим така прословутия аквариум, но плановете са за да се объркват. Така че имаме план Б, С, Д, витамините и желязо. Тръгваме, минаваме и каквото Сабя покаже. Но си правим едно трипче по повод юбилейчето на Габчето и ще пробвам да ги взема с нас. Телефонът е в мен. Влизаме в стаята в Одрин, която е доста голяма. Тук що се е почистили. Имаме си такава... Нашето също е апартамент с 2 спални. Ето тук сме аз и баща ви, да знаете. Тук сте вие двете. Еха, страхотно. Много е чистичко. Светличко. Има се шлар. Има се шларче, да. Тук душ кабината, изобщо е много светло, просторно. Има тераска и сме точно на центъра. Така че мисля, че е супер като локация, като цена. Боже, какво платихме? 170 лева на вечер с включена закуска. Него и момчулката пристига. Оп, welcome! Значи, обичам когато не говорят английски и ние не говорим турски, тогава ми е като в Испания. Така, вака, ще пуснат количките. Габито на 10 взе книжка, Саша ма вози. Тръгваме, Габи ти си. Тръгвай! Изяла съм го вече чизкейка. Сладоледи. Колко се успокоява. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gabi. Happy birthday to you. Намисли си нещо? Честит юбилей! Честит рожден ден, да. Няма ли е певицата? Оле, певицата не дойде. Аз сме си платили. Така, това вече го снимах веднъж. Се оказа, че не съм си включила телефона. Това, което исках да споделя с вас е в крайна сметка, че няма да ходим в Истанбул. Толкова е динамична обстановката и заради всички тези проблеми с кмета на Истанбул, с изобщо политическата обстановка е такава, че обостря по това, което се чува нещата в Истанбул и тъй като сме с децата, не искам да рискувам да се окаже, че не може да влезе в града. Говори се за много проверки, за още по-големи протести. Рисково си. То си беше рисково и преди да тръгнем, но все пак искаме да спим в Одрин, да видим как ще продължат нещата. Просто лош момент. Идеята беше за рождения ден на Габи да видим аквариума в Турция. След като пропуснахме този в Лондон,
И тя много искаше да ви пингвините, обаче не е било писано. Това е когато човек си прави планове, Господ се смее. И не обичам така да се объркват нещата, защото много трудно си взимам отпуска през учебната година. Изобщо самото напасване на група от хора е много трудно, когато всички сме активно работещи, живещи, с малки деца и така. Ама поне се събрахме с моите приятели, които си ходиме в чужбина и сега бяхме по семейно с децата, уважихме габчето, мисля, че на нея много и хареса рождения ден, направихме си такъв кулинарен туризъм, да го кажем. Аз и момчил много обичаме да ядем и двамата сме зодия телец, обичаме. Аз по принцип предпочитам да я да се облегна, чаба къде остава телефон, но обичам да ям повече солени и тестели неща, затова може би в Италия толкова много ми харесва. Момчил е по сладкишите, децата са по сладкишите, естествено. Препоръчали тук една сладкарница Мадо, която наистина беше на ниво, беше вкусно. Днес даже пак ще я посетим. Сега ще направим една разходка в Одрин ден 2. Вчера видяхме много набързо някои неща, но успяхме да хапнем. Значи, за разлика от Мадрид, тук се наядох и съм много доволна. Казва, че се променили цените, станало е по-скъпо от преди. Хората, които често идват в Турция и в Одрин конкретно, казват, че отношението сервиза на много високо ниво. В смисъл комуникацията с персонала, да те обслужат, да ти сервират. Много ми хареса. Всичко бяха изключително любезни. Особено с лошия ми опит, който имах с испанците. Сега направо се чувствам не като у дома си, не знам къде и съм много доволна. Така че съм щастлива. Починахме малко, пак се разболявам, обаче така е, като не съм на работа и ми падне адреналина и това, което може би ме държи, просто се разболявам. Поредна екскурзия, поредна болна аз, но гледам да си извлека максимума ползите от всичко, защото си прекарваме време с семейството, с приятелите, създаваме спомени на децата, опитваме се на Гави да обясниме по човек и общество, учи някакви неща, сега да ги видя на живо. Тя се тренира английския. Изобщо има много неща, за които съм щастлива и съм благодарна, че сме тук. Така че не знам дали този влог ще го сгубя, ще го кача, ще бъде полезен на някой от вас. С момче това, което може да ви дадем като обратна връзка за хора, които до сега не бяха ходили в Турция или бяха идвали в Одрин. Хората го описват като много малко, една улица, няма какво да правиш. Обаче, често казано, дали защо така ли беше настройката, ли хареса много градчето, атмосферата, особено ако си за един или два дни, определено има какво да правиш, има разни аутлети. Въобще взето листа тук на шопинг и на пазар можеш да си купиш доста неща. От един аутлет за спортни стоки успях да купя на Габи един комплект на Nike, който не знам, 1100 лири, мисля, че беше, което си е малко над 50 лева и в България такова нещо сигурно не можеш да си купиш. По базарите продават разни ментета за 5 лева, 10 лева. Така че, дет се казва, за разходка определено е много приятно, за излизане с деца извън държавата, за някакво ново изживяване също е приятно. Сега ме чакат, защото ще освобождаваме тук хотелчето. Много приятна е обстановката, чистичко е, на центъра сме, така че ще го потърся и ще го оставя отново в описанието. 170 лева на вечер с включена закуска ли беше за нас 4-мата апартамента, който ще видите във влога. И съм доволна. Друго не се сещам. Ако имате някакви въпроси, може да ги ставите отдолу. Пържения дроб, забравих как се казва на турски, ме традиционно ядале тук. Аз не го опитах, защото много ли съм по телешкото, но си хапнах дюнерите, ми харесаха, пилешко има навсякъде. Таратора е много интересен, защото да, тук млечните много ми харесват. Леле, запазили си стандарта на храната, не като в България. Общо дето Сърбия и Турция, в Сърбия не сме били още, но това, което чувам, и Турция са си запазили стандарта на храненето и е много вкусно. Аз по принцип овче, кисели млека да ям, такива лъхат ми. Не знам тук какво го правят и как го правят. Разкошно беше. Много вкусно. Пих турския чай. Аз по принцип обичам черен чай. Пихме и турско кафе. Не обичаме кафе. Изобщо за телци като нас да си хапнем и да си пилим. Много ли хареса. Уличните фрешове, които продават на едни колички. Сега Лари портокал. Толкова вкусен. Уникален.
уникален, така че го препоръчвам тези уличните с количките, малко съмнителните типове. Вземете си, опитайте. Нормален беше сладолена. Децата ядаха и такова. Ама още взето за ден-два си е супер. Благодаря на Боби, която постоянно ми помагаше с някаква информация, искаше да облегчи стреса, който може да възникне. На Лили, между другото, е много мичо, която прави програми за Истанбул. Ще потърся профила в Инстаграм да го оставя отдолу. Ние платихме, за да ни направи програма за Истанбул, която не успяхме да ползваме, за съжаление, но си ни остава за някакви бъдещи пътувания. Тя беше направена за 3 дни с деца, къде как да отидем. Ще си я ползваме в бъдеще, вярвам, само да е живот и здраве. Така че оставя профила на Лили отдолу, въпреки обтегната обстановка и всички хора, които й пишеха. Тя в реално време също ми даваше информация. Днес в 7:30 момичето ми е писало да ми каже, че затягат проверките, обстановката се обтегнала и често казано се притеснява, че сме с деца, да не се окаже, че не може да влезем в града или не може да излезем. И това беше една от причините със сигурност да натежи отказването от Истанбул. Разтеглях се бая, дано е било полезно. Отиваме да хапнем, да напазаруваме още сладкиши за подаръци и да попием максимално много от културата тук. Ох, бързам, ама искам да покажа тия неща, разкошоти, които си купих. После видях, че тази челика е дефектна, обаче толкова много ми харесаха сърцата и прием дефекта за ефект. Чакай да видя тази втората ли изкарах, дали няма щупено. От една Сергия си ги взех за 150 лири. Много ми харесаха. Разкошни се. Много ми харесаха. Даже сега се чудя, ако видим от тази Сергия, дали да не взема един такъв комплект да разиграя на giveaway за някои от момичетата в Книжна мама. Просто много сладички. Само искам да уточня, че сутрин няма никой. Искам да сме спокойни. Аз първо правя, гледам как си показвам пръста. Гъта! Да ви съсипи видеото. Кюлефен с томатите. Да, е примерно. Тихо сега, майка ти прави ритуал. Шок гюзел, кюлефен гюзел. Имаме класики да... Опа! Диабета се обажда. Да, тона. Да, разбира се, хоби, помахай на камерата. Камерата те обича. Мимка, Истанбул ми е Мадрид. Кажи за Мадрид. Тръгнахме посока Истанбул, оказахме се в Одрин. В Одрин. Всичко е точно. Но на сопа се наядахме, което е много важно.